Врачанската структура на ВМРО почете 115-та годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. Днес патриотите раздадоха на жителите и гостите на града информационни брошури, с които им припомниха за паметния 20 юли 1903 година. В българската история това е въстанието на вътрешната македоно-одринска революционна организация в пределите на Османската империя с освобождаване на Македония и Одринска Тракия. По своя характер и цели Илинденско-Преображенското въстание е продължение на българската национално-демократична революция от времето на Възраждането. Повече за паметната дата разказа общинският съветник Марин Цветков. След освобождението на България, извън пределите на нашата страна, останало огромно милионно население българи, които по един или по друг начин не могат да бъдат в пределите на България. Илинденско-Преображенското въстание избухва на два етапа. Първото е в Македония, другото съпътващото е в Одринска Тракия. На един от конгресите на ВМРО ясно и категорично е заявено, че четите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация трябва да вземат мерки за това, което се случва над българското население в Османската империя тогава. Естествено, решено е да се води война. Независимо от изхода на войната, дали ние ще победим или ще загубим, трябва да вземем мерки. Естествено, ние сме знали, че даже и да загубим, това ще има доста сериозен отзвук в великите сили и в Европа. Дали по един или по друг начин това би допринесло за развитието на нашия проблем? Да. Защото ние сме желали, ако не спечелим войната, поне Европа да вземат някакви мерки за случващето се и за това какви набези и какъв тормоз е бил над българското население. Въпреки че османците превъзхождали по численост българите близо 15 пъти, това не го пречило на въстаниците на моменти да изтласкат врага чак до Малко Търново. Трябва да припомняме тези дати на врачани на обществото, защото като погледнем по-назад и като видим каква мощна държава сме имали и хората, които са живели в тях, по какъв начин са искали да живеят в България, така трябва да бъде и в днешен ден. Всеки един от нас трябва да се бори за това страната ни да си я наречем страна, да я наречем държава, която наистина иска да има хора, които я обичат и се и стремят за нея, тя да бъде на това ниво, което ние заслужаваме. Голяма част от врачани не си спомниха, че днес се навършват 115 години от Илинденско-Преображенското въстание, но бяха категорични, че историята ни трябва да се почита и помни. Това е историята на нашия народ, това ни е миналото. Би трябвало да ги знаем. Трябва да ги почитаме, да си спомняме за тях и да възпитаваме младите.